Здравейте, аз съм Ваяна. Здравейте, аз съм Тео. Вие гледате Teen Space. Е, тинейджери, знам, че часовете по физическо не са много интересни, тъй като не само футбола и баскетбола са единствените спортове, които можем да практикуваме. Освен това, да покриваме разни нормативи не е много приятно. Затова на нас с Ваяна ни дойдоха няколко много оригинални идеи от фестивал OnFest, които да покажем на учителите си, за да направят нашите часове по-интересни. Искам да ви питам, как се зарибихте да се занимавате с байкове и екстремно каране на байкове? Ами всичко почна преди 8 години, поне при мене. Имаше едни момчета, които видях за първи път, скачаха с подобни кола. И си казах, това е нещо, не искам нищо друго да пробвам. Веднага се качих на едно от техните кола, разбира се, първите пъти паднах, ударих се, обаче реших, че трябва това да го продължа и да видя докъде ще стигна. Така че преди 8 години започна всичко при мен като хоби и страст. Според вас няма ли да е по-забавно, ако това е едно от заниманията в училище по физическо? Да, определено мислиме, че трябва да се поразчупи цялата обстановка покрай училищата. Смятам, че екстремните спортове много скоростно навлизат в държавата. Има хора, които да демонстрират, които да обучават хора. И сме поели една така инициатива за до година пролета да почнем да правим такива турове по училищата за момента първо в София. Значи, момчета и момичета, знаете, в паркура не е важно да се правиш на голям, велики, да скачаш от високо. На първо място, естествено, да пазиш здравето си и да се забавляваш. Значи, момчета, сега ви задам един въпрос, който ми е много любопитно. Според вас, дали учителите могат да въведат паркура в училище? Като си има предвид, че всъщност и ние като тинейджери сами го въведохме, т.е. абсолютно самомотивация за да тренираш този спорт, защо не може да се преподава. Т.е. явно има желание, без да се налага. Кажете ми как да убедя учителките, вместо да ни карат да тичаме и да правиме коремни преси, да ни преподават зумба. Едно единствено нещо. Всеки човек, поне аз не познавам човек, който да не обича музиката. Нали така? А зумба фитнес е да почувстваш музиката. При зумбата не е задължително да умееш да танцуваш. По проста причина, че движенията са елементарни, но с повече повторения и дори хора, които не са танцували, които не са се занимавали въобще с танци, могат да дойдат на зумба фитнес и да се забавляват с нас. Това беше инструкторката по зумба и нейните ученички, които са адски готини и ще ги гледате на OnFest. Не мислите ли, че часовете по физическо биха били много по-интересни, ако практикувахме тези спортове? Всички тези готини хора и спортисти ще можете да видите на OnFest. Чао, аз съм Тео. Чао от мен, Ваяна.